игралото ZoneBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате, днес играме GTA 5 синглплеер и днес ще бъдем Hulk. Преди да започнем обаче, искам да ви кажа какво е това тук, където съм си лепнал, това е една лепенка, защото си направих една много брутална рана на брадичката и понеже мислех си да не правя клипа с фейскам, обаче искам да съм с фейскам и просто реших да си лепна тая лепенка, за да не се вижда раната. Както съм написал в заглавието и съм сложил картинка на клипа, днес ще разгледаме Hulk мода, който ще може да си го изтеглите от описанието. Надявам се да съм се сетил да сложа линк. Ако не, просто убийте ме, съжалявам, ако не съм сложил. Ако не съм сложил, просто напишете Hulk Script Mod и ще ви излезе. Но предполагам, че съм сложил. Така, да се превърнем в Hulk и да ви покажа какво може да правите с него. Когато цъкнете Space бутона, вие направо летите. Момент само, искам да видя нещо. Добре. Включил съм още една игра, затова се чудя защо ми дропва кадри GTA. Много съм момент. Така. Освен това може да задържите Space и да не го пускате и да направите един мега як бъни хоп. И реално така да се предвиждате адски бързо, просто гледайте. Чакайте се. I'm a Superman! Само дето съм Hulk този път, не съм Супермен. Друг какво мога да правите с Hulk, което много ми харесва, е да трошите светофари. Аре бе. И да шивате! Ама да шивате, яко да шивате по коли, по каквото и да било. Чайте, искам кола. Искам кола. Разкари съм тука! Отивай фала! Аз съм Hulk и съм непобедим. След това мога да вдигнете колата и да я изпратите на майната си, ако желаете. Нещо, което не ми харесва е, че не мога да летите с колите. Hulk ги изпуска, което не ме кефи. Освен това имате Thunder Clap, а именно някакъв си Thunder... такова е. Цветкавично пляскане с ръцете уж. Та, ето какво прави това нещо. Направо троши всичко по пътя си. Това е мега яко между другото. Освен това Hulk разполага с много кръв, което го прави почти непобедим за убиване. Почти непобедим просто го прави и безсмъртен. Друго, което е много яко, ако нещо се удари в Hulk, чайте, трябва нещо по-бавно да се удари. Стой! То се троши, но тия карат с твърде бясна скорост. Момент. Ох, спри бе! Защо никой не спира? Вижте, тя кола се изкриви тотално! Но никой не спира. Момент, сега ще ви покажа. Да, леко така ще ви. Гледайте! Гледайте какво се случи с полицейската кола. Само с бутане! Дори не съм я шибал! Чайца. Само я пипаме, това е да си Hulk. Апа, ако я прасна... Елей... О, боже, направих я на кайма! Да, Hulk е много як. Освен това, мога да си спавнете и... това... Hulk enemy, именно някакъв с който да се биете. Тук мога да пипате някакви настройки, но не ви препоръчвам да пипате, защото аз като пипнах предния път сбъгнах мода и към един час се опитвах все това да го оправя и най-накрая открих къде е проблема. Къде е той друг Hulk? Чайте. Hulk! Къде си? Ето го! Ела тука! Ела! Геца! Ох! Чайте, че той мога да ме бие! Ох! Нидей! Абе, ама така, мухал такъв! Чайса, гейца! Искам да го хвана! Оооо! Браво, браво, браво! Къде тръгна да бягаш ти, бе? Стой, бе! Ела тука! Момент! Аз го хварах в момента, но... Ох, бе! Много е силен! Аз не съм го свикнал. Момент. Ела тука. Fuck you! Стой, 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 стой. Не мога да спипам. Ох, ама аз ще бия. Ще се бия.
А така, I'm a monster! Къде ти иде, бе? Това да не се качи горе. О, мага. Стой. Стой, че ние се разминахме нещо с теб. Как се кача тук горе, бе? Просто ела тук долу! Кълки! Оф. Това гивне не иска... О, мага, браво. Чайте, сега се опитам да скача. Ел тук. Ето така. Ох, сериозно ли? Просто ще мина от тук напряко. Имам супер спид между другото, така че това няма да бъде проблем. Оу! Той прави много добри хълк смешове. Но това не ми пречи да го разбия и пратя в ада. Хълк смеш! Къде си? А? Оу! Тъндър, къде? Добре. Не само ти ги можеш тия. Ела тук! Да се бием! Добре, да го зарежем това пич. Искам да ви покажа нещо, което никой не очаквал, че е възможно в GTA. За хората, които са се досетили, дано има такива, мисля, че има, да си траят, то няма как да кажеш, но все пак. Леле, какво става, защо лета толкова много? Сега ще видите какво може да направи Хълк. Момент. Аре бе, по сградата. Опак. Да. Уху! Доста бързо се придвижваме. Не знам с колко километра, обаче понякога се засилва мацки много. Охохох, повече налетен обаче. Да, ще е няколко не трошеше като се приземява. Той обаче троши всичко. Да. За тая планина се намира това нещо. Така. По-бързо, Хълки. Дай си малко зор. Я сега път да не го прескоча. Ето така. Уху! Ба всяките джимпове, а? Мечта. О, прескочи го добре. Така, дами и господа, сега ще ви покажа какво може да причини Хълк на влака. Това може да го взема, не. Ама мога да го откъртя. Добре. Да търсим влака, защото той не се знае кога ще дойде. Просто ние ще го потърсим. А в момента някой много брутално ми спами в скайп и аз няма как да му видя. Момент. Не знам дали знаете, но до този момент не беше възможно влака да бъде спрян. И така, ето че влакът идва. Сега, искам да мина малко по-напред. Ето така, за да се засиля, когато го шибам. Фейл. Аре бе, what? Нещо, добре. Не го счупих по обичайния начин, а просто се спънах в него и той се счупи. По принцип става с юмрук, ама... За жалост при нас това не работи. Момент. Скочих, забравих, че това изпуска момент. Така. Да се върнем при това нещо. И сега виждам, че тук има самолети, хеликоптери, каквото и да било. Ох, не го хвърлих никак добре момент. Да, Хълк е супер машина за убиване, която наистина мога да прави каквото си поиска в тази игра. А това ще е да просто в хеликоптера, добре. Но проблема. Да, хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате. Да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. За да мислите всеки ден. Борисяк с мен. Ще си видим следващия клип. Чао!